Ето тези комбинации от храни ще подобрят значително здравето ти. Последното е най-важното, така че остани до края. Първо кисело мляко и ленено семе, тази комбинация ще помогне за по-добро храносмилане и чиста кожа ще поддържа червата ви здрави. Второ, авокадо и домат. Тази комбинация поддържа кожата ви млада и зрението остро, като получавате полезни мазнини. Трето, черен шоколад и орехи подобрява мозъчната функция. Като тази това стимулира мозъчната дейност и концентрацията. Четвърто, спанък и бадеми за силни кости. Спанъкът и бадемите са перфектната комбинация за здрави кости. Богати на калций и магнезий, те ще укрепят скелета ви. Преди да ви кажа последната комбинация, напишете в коментарите коя е храната, която най-много обичате и коя не. И пето, джинджифил и лимон. Те са мощни детоксикатори. Направете си чай с тях, за да изчистите токсините и да подобрите храносмилането. Споделете искате ли втора част на видеото и последвайте за още полезна доза видеа.